също излезнаха, че те и общината искат същото. Така че аз не виждам какъв беше проблема и разликата. И другото, което навсякъде се вижда, че те искат прозрачен конкурс. Искам да подчертая, че в този мандат не е проведен нито един конкурс за отдаване на линии по транспорта. Защото има така случай, че конкурсите са били непрозрачни, били лобирани и явно това е ставало преди, не по време на този мандат. Така че мисля, че там няма някаква драма. Въпросът точно едно към едно как стоят нещата с тези 8 линии, на които беше прекратен договора. Ние си вървяхме точно по законната процедура, след като беше приложена спешна мярка, след като прекратихме договора за 8 линии с бившия областен управител. Вие сте свидетели, че гражданите на Пловдив въобще не усетиха, че има някакъв дефицит на транспорт по тези линии, защото след 3 дни автобусите тръгнаха. Тогава трябва да ви кажа, че доста покани отправихме и нямаше желаещи фирми дори да поемат тези 8 линии. Положихме усилия да осигурим транспорта на Пловдив. Като имахме предвид, че той е временна мярка до 1 година и започнахме процедурата по възлагане на конкурса. Едновременно с това започнахме процедура по 2 конкурса. Един беше по областна републиканска транспортна схема, който също е в този казус, и другия беше за общинската транспортна схема. Първо август месец влезнахме вече готовия конкурс в Общински съвет, приехме го с всичките придружаващи документи, с методика за оценка, с критериите за оценка. И ако си спомните, това решение на Общински съвет беше обжалвано с аргумента, че Общинския съвет е взел функциите на кмета и е приел методика и критерии за оценка. Месец след това ние внесахме и решението за общинската транспортна схема, т.е. за тези 8 линии, където всички юристи, които участваха в подготовката, следваха изискванията на ЗОП. И тогава Общинския съвет прие решение, че упълномощава кмета да проведе процедура по тези 8 линии. Тогава конкурсът беше обжалван с аргумента, че не е внесена методика и критерии на оценка. Имам чувство, че всеки може да обжалва каквото си иска, но явно това не е в тази теза.